така сигнал е даден начало на този двубой. ЦСКА срещу Етър, пряко от стадион Българска армия. Вече, отново ще го кажа, от днес не попада сред първите 11. О, прекрасна работа на Петър Зане в наказателното поле. А, това ще бъде дуспа в полза на ЦСКА. По-малко от 2 минути след началото на двубоя. Ето, че печели за ЦСКА. Дуспа в ранните минути. Страхотна техника на Петър Занев. И няма съмнение тук. Определено ще кажем, че Александър Дюлгеров, бившият играч на ЦСКА и човек, който днес дебютира с екипа на Етър, просто закъснява в това отиграване и изобщо не докосна топката. А контакта с крака на Петър Занев е повече от очевиден. Дуспа. Безпощаден. 4 минути след началото на двубоя ЦСКА открива резултата срещу Етър на стадион Българска армия, а Алисо открива голова си сметка за сезон 2009. Стрелене сега към Флорен Боджич, размина се той с топката и стрел на Ковачев по край вратата на Черниалскас. Ясно е, че чисто физически на тази крехка възраст Светослав Ковачев все още. Крумстоянов. И тази битка с Фабрини е спечелена от защитника на Етър. Ковачев. Крумстоянов отново на меса на Черниалскас. От нищото изведнъж Етър се оказа с прекрасен голов шанс. Трябваше да направи. Спирайки атаката на ЦСКА. И пак с лекота Крумстоянов се справи с Диего Фабрини след това. А шанса определено бе на страната на ЦСКА. Занев. Бодуров стреля към близкия гол на Христо Иванов. Още един корнер за ЦСКА. Миговете, в които опита си казва думата. Петър Занев към Николай Бодуров. Атанасов. Чудесна устойчивост на Стойчо Атанасов. Паса е за Грем Кери. Кери в наказателното поле. Търси и стрел към Христо Иванов. И нова проява на вратаря на Етър. Нов корнер за ЦСКА. Не просто броя на корнерите се увеличи, дами и господа, дръсти. Здравко Илиев. Топка за Младенов. Той отклонява към Флорен Боджич. И още веднъж Младенов. Какъв подарък за него! Етър изравнява резултата. Е най-неочаквано червен подарък за Даниел Младенов и голмайстора Нетър от миналогодишната кампания открива своята голова сметка. Че ще бъде Тиаго. Ето как на пръв поглед успяха да се справят с изчистването. Но тук подцени тази ситуация Тиаго. Това не бе зоната, в която да опитва да играе индивидуално. Това не бе мястото, на което трябваше да показва техниката си. Тиаго към далечната греда. Овисна Христо Иванов. Греда. И този път изглежда, че късмета бе на страната на Етър. В 63-та минута ЦСКА е спрян по пътя към изравняването от страничния стълб на вратата на Христо Иванов. Божидар Чурбаджи се струва ми се бе този, който... Чина и много често армейците са принудени да търсят някой измежду двамата централни защитници. О, какво е изпълнение! Само ще кажа, че определено така се раждат легенди, дами и господа. Така се започва наистина подобаващо футболния път. Без да се оплаши от дистанцията, с демонстрация на страхотно самочувствие, Митко Митков връща ЦСКА напред. Станоев. Иван Стоянов. Топка за Даниел Младенов. Той с глава. 2-2. 78 минута, още веднъж Даниел Младенов. Шокира стадион Българска армия. ЦСКА Етър 2-2. А само забележете паса, който даде Иван Стоянов. Изумително подаване и съвършен завършващ удар с глава на Даниел Младенов.
Едно от неутрална гледна точка няма как да го определим по друг начин, освен същинско шоу на стадион Българска армия. Гостуване на Славия, домакинство на Ботев Враца, а в средата на август гостуване на Лудогорец. Здравко Илиев, златен шанс за Етър, Здравко Илиев стреля в аут. Етър пропуска възможността тотално да шокира стадион Българска армия и ЦСКА. Здравко Илиев праща тази топка далеч над вратата на Черниалскас. Разколебани вече, несигурни изглеждат част от футболистите в червено.